затова да кажа, мисля, че е важна информацията. Нека да направим няколко уточнения. Аз казах, че няма да разплащам нищо, ако има забележки на хората. Снежната покривка, за да бъдем по-точни, е 29 см, близо 30 см, единствена в Република България, което го казвам не за извинение. Това не е извинение, че през ноември има 30 см сняг. Да, вярно, рядко се случва, ама много рядко се случва, но се случва. И нямаме извинения. Точно така. Точно така. Вчера имаше среща и денонощни дежурства за 48 часа, нали, понеже чух въпроси в тази част. В първия ден трябваше да се реагира в гробищния парк заради погребения. Картината стана сложна. На Борис III за изрязване на дърво до петия етаж с екипите, в това число и на енергия, на другите. Имахме проблеми в Жилския квартал и в Малка Луковица. Не е вярно, че в тази ситуация не са предприети мерки, но след като и полицията вчера сутринта ме уведоми, и не съм отсъствал, бех на комисия в Брюксел за едно денонощ и се прибрах 2 часа, беше нормално. И сутринта вече в 6 часа всичко загрява. Прав сте за това, което казвате, че можеше организацията да е по-добра. А можеше организацията да е по-добра. Беше коригирана вчера. В рамките на деня, тази нощ, днеска, защото се очакват до утре най-низките минимални температури, пак ще бъдем рекордьори за България.